ним. Не съм пустал тук човек цяла бокс. Бокс ми го буднали. What the fuck? Първо Що ще става кличе. така, човек? Бррр. Не знам, защо така. Е това. Това е най-големия скорма. Чакай малко, ще го направим едно нещо така. Тук няма музики, то са това. В другите клипове ще пуснем музики. Пуснем някаква мъчалка. Гледай как са израите хора. И Фики шапе. Направи го на Дарк. Пани Дарк. Окей, даже то така Ники Геймс. А какво става? Какво става? Ники Геймс направи 15 000. Нормално. Виж ли как писаш, човек? Ето то така ние увеличихме мапа, бе. Да, бе. Еми ето увеличихме. Не се бъгват вече. И това беше.